Наистина. Здравей, YouTube! Аз съм Драки и с мен и Софаки XPP Archer BG. И днес ще направим едно ревю на един много як сервер. Да, добре, че му забрах. Не ми кради видеото! Очаквайте ни, скоро по BTV. По BTV Lady. Съжалявам пак, ако чувате едно прещение, но не мога да го оправя да се не види. О май гаш, тази чупих тавотките. Абе, вие чувате ли се? Естествено, че снимам. Добре, ще го кача. Какво да е? Майнкрафт простоти епизод едно ли ще кресим те поне? Да, ма не ги качвах. Майнкрафт простота ще снимам. Баджоти! Хоме, има крава. Било е черна овца. Вие нямахте ли черна овца? А защо тя е отвън? Защо овцата е отвън? Но вътре няма друга. Аз в момента съм на крафтинг тейбъл и не се видите го. Hardcore PFP сервер за монетите на PFP. И Survival, че за миряните. Но и между другото е и адски готин. Абе ти морска краставица. Ойто ми е смешно. Ще има 1 милион и 5, ако питате мен. Това ли се смеха?
да имаше. Как така му убиха, бе? Ама те му убиха, те само му докоснаха. Как, бе? И само спална в равина. Пет. Едно. О, no, my items са тук. Айтемите ми. Уху. Това кой не го знае? Пушим ганджа стая. Това кой не го знае? Пушим ганджа стая. Да, сега ще ви кажа, че е свиня някаква. Че е свиня в тиган май. И она е са хили само. Ами аз мисля това да дрехите за този епизод. Пишете в коментарите, абонирайте за мен и чао!